новото ми проектче отваря очи. Реших да си направя пъзел от аудиокасети, но за сега само имам кутийки. Не знам дали се вижда ефекта. Ако събера достатъчно финанси, може и рамка да му направя, но не, ще оставя за последно. Ах, как отваря очи. Ето го е ефектчето, което се получава. Краля на попа. Това е. Очите. Затварям очи.